направиш? И я да ти чуя идеята. Най-напред да поканя отборите Лъвчета и отбор Кенгуру. Заповядайте, отбори Лъвчета и Кенгуру при нас. Рефера има изненада за вас. Какво ли ще правят с тези? Ще трябва да отидете скачайки с топката до конуса и скачайки да се върнете по местата. И победител естествено е отборът, който първи приключи. Заповядайте топките. И публиката по-смело. Така. Готови? Кенгуру! Кенгуру! Аплодисменти! Браво! Лъвчета! Лъвчета! Браво, лъвчета! Браво, лъвчета! Давай, лъвчета! Браво, лъвчета! Хайде, деца! Вие нямате да се любим човек!